Пускам. Уважаеми приятели, само след 5-6 дни Съни, Асим и моя мило Соги тръгваме на турне Кюстендилска област. И сега ще запишем малка част от репетициите, как точно репетираме. Ще направим една бус схема, която се казва Minecraft, посветена на великата компютърна игра Minecraft, която е обичана от всички деца. Моля? Ти вече не играеш Minecraft. Що? Така скучно ми стана. Стига, човек. Стига! Добре, пускам. Готов ли си? Така ще обидиш публиката. Стига! Добре, пускам. Внимание.
сте, пичове. Аз имам бас-китара и Сани соло-китара. Това е бъдещето на рок-музиката в България, скъпи приятели. И така, до нови срещи. След само няколко дни ще чуете тая млада банда в Кюстендил.